Здравейте, деца! Казвам се Радина, но всички ме наричат Ради. Днес ще научим как се казват пръстите на ръката. Но, хайде да ги преброим първо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пръста. Аз имам 5 пръста на ръката си. И сега, как се наричат пръстите? Палец, показалец, среден, безименен, котре. Хайде да ги повторим отново. Повтаряйте след мен. Палец, палец, показалец, показалец, среден, среден, безименен, безименен, котре, котре. Това бяха. Довиждане и ще се срещнем отново.